български крепости. Преди малко попаднах на тази скала. Тя се вижда до тук, от лявата страна са тъмнее. Там някакви отвори има. И ми стана любопитно. Дигнах един дрон и се оказа, че вътре е направил цяла стая. Явно това е изрязвано от монасите, защото до нас има един манастир, Параклис. Може би през средновековието да е използвано това място преди да построят Параклис или манастир. А на този хълм отляво и отдясно на скалите има крепост, антична, древна, както са скалите от дясната страна на един от хълмовите. Има също тракийска крепост и е минавал древен път по край манастира, който е прехвърлял хълма на север. Зад нас е река Русица, село Русица. И има още една крепост, която е на запад. На билото. Добър ден! Искаме да видим манастирчето. Някаква история за него в средновекове. Няма нищо. Още няма статут. Но не се знае къде е. Но със сигурност имало така. Много там 1700 никоя нещо е имало. Нека старатни са си предишни географии, ама после вече А запознат ли си горе, дам би да е било скален манастир с ония скали, защото там има цяло помещение. Тук е, пред тебе малко. Виждам ги. Значи отчето каза, че 1760 и 70 година е имало дървен параклис. Дето е зеленото. Абе то може би е имало, ама тия османлиите като идват и превземат България и да са го подпалили. А тук е било гъсто населено, тъй че няма начин да е християнски храм. Това храм, то сигурно е било дървен параклис, както е това сега, не бетонен. Работиме, бе, облагородяваме и градинки. Ще чувъркате по-малко и... Е, какво да правиш? Иначе банда да бъде? Да. Отчето даде ключа. Да, ключа е който иска, може да влезе вътре, да запали свеж, да разгледа. Нови сгради направени. За почивка. За принощуване. Е, това е храма. Външна камбанария, изправена на три железобетонни от най-енергото стълбове. Скалната църква, където са скалите. Само че от северната страна е хода. И алпинист трябва си да му се качиш. Не знам колко е високо, не съм ходил, пуснах един дрон. И истински християнски храм. Свети Йоан Предтеча. Село Русица. Айде да отключим и да видим как е нагласено. Ново храмче.
Сега го строят. Това е храма. Отче, ето ти е ключетата. Да, заключих. А не е палено нищо. Не, не. Не, да не достанем никога. Не. А кога е започнал това се строи храма тук? А, не знам. Не знаеш. Мишото новичко, бе. Много е. Някъде. Преди 5-6 години, 10 има ли? Има, защото предния, който беше в Павликени, преговорил туша архиерейски наместник на владиката. Това певец, Жоро Сотиров, оперния певец. И при него се прави, той докара първо фургона, после се почва параклис и това той стана, ако беше 2000-та година, стана духовник. Беше някъде 5 години или беше на Капиновския манастир, значи 5-та година. И после го пратиха тук в Павликени. Абе, 10 до 10-12. Как се финансирате? Министър, аз съм поп и съм на щатна заплата Караесен държа. Ага. Батах, Сломер, Караесен, горно стоя на 4-5 села. Имам основна заплата.